Кандидат за народен представител от село Горно Камарци купувал гласове за вота на 14 ноември. Това разкриха служителите на областна дирекция Мевере София при проведената спецоперация за престъпления на политическите права на гражданите. Действията са предприятие след като е получен сигнал, че кандидат е оговарял и заплащал суми от по 50 лева на свои приближение от селото и ромската махала. Последвало е претърсване на дома му, където са открити множество документи, списъци с имена и лични данни на граждани, живеещи на територията на община Горна Малина, както и сумата от 7850 лева в банкноти по 50 и 100 лева. Седем са свидетелите, които потвърждават, че са получили пари за да гласуват за кандидат депутата, като реално средствата са им били дадени в деня след изборите. По случая в районно управление Елимпелин е образувано до производство. Предстоят разпити на свидетели пред съдя, като действията по разследването продължават под наблюдението на районната прокуратура.